колко може да стане това толкова бързо? Имахме 4 човека на проби. За съжаление, мисля, че нито един няма да остане. Не може на този етап да ни помогнат. Така че оставаме с старата група. Имаме основни футболисти от миналата година и юношите, които вече тренират с нас. Така че на този етап пак сме с ограничен потенциал. Продължаваме да търсиме футболист, който е готов да дойде да помогне на отбора. Като че ли в днешния матч в последните минути отбора така се раздвижи? Не, днешния матч не е меродавен. Те и Ботев врат накрая направиха много смени, така че не можем да си вадим изводи от този матч за нашето ниво. Това ще е състава общо взето, като гледаме? Да, това ви казвам. Разполагаме с 20 човека. 20 човека. Това е на този етап. Действаме, работим, отново се стягаме, мислиме за първия матч. Гледаме позитивно, с оптимизъм. Ще се бориме, ще правим каквото зависи от нас. Работиме. Надявам се играчите и те, така отново вече идва паренството в друг ритъм да са. Ще направим всичко възможно в първия матч да сме конкурентно способни на един от най-добрите отбори в България. Вижда се в момента Ботев е абсолютен фаворит, но знаете, ние отиваме и играем срещу всеки. Важно е да дадем максимум от себе си, пък ще видим.